Искате да запишете песен, но не знаете с да започнете. Аз съм тук за да ви дам няколко съвета. На първо място като хардуер ще ви трябва, разбира се, компютър или лаптоп. Колкото по-високи параметри притежава, толкова повече ефекти ще успява да поддържа. На второ място ви е необходима аудиокарта. Доскоро аз използвах Focusrite Scarlett генерация 3, която дава приемливо качество за нисък професионален клас. Отскоро съм с Antelope Zen Go. Тази карта е страшно брутална и дава страшно високо качество, но и доста по-скъпа съответно. На трето място ви е необходим микрофон. Доскоро използвах микрофона, който е в Scarlett сета, който даваше доста прилично качество. Отскоро обаче съм с Rode NT1, пета генерация, който дава високо качество на звука и се използва масово в студия по целия свят. Ако търсите по-бюджетен вариант, може да закупите USB микрофон, понеже притежавате вградена аудиокарта във вашия компютър. Аз лично съм използвал SuperLux E205U, който даваше доста прилично качество за микрофон, който струва под 100 лева. Но тази опция ви я препоръчвам само ако сте начинаещи и просто искате да опитате в музиката или само за направата на дема. На последно място бих поставил слушалките, като от гледна точка на запис те не оказват голямо значение. Единственото важно при тях е да изолират добре звука, за да не достига до микрофона по време на запис, понеже това може да доведе до проблеми при обработката на вокалите. От гледна точка на софтуер има доста варианти. Като безплатен софтуер бих ви препоръчал Audacity. Аз лично не съм работил с нея, но съм чувал доста добри отзиви. Аз имам опит с Adobe Audition, Pro Tools и FL Studio. Като Pro Tools дава най-доброто качество, но за сметка на това работа с него е доста по-трудна. В момента използвам FL Studio като програма, която дава доста високо качество и се работи доста по-лесно с нея. Последвайте ме за час-две, за да разберете как да записвате вокали с ефекти в реално време без латенция.